София, ако това е Yu-Gi-Oh, Падек Зодия. Здравейте хора! Взехме си за спорт и отиваме на локалка събота. Отиваме на локалка. Сега ще ги видим всичките. Снимам ви за влог, момчета! За YouTube! Козе, ти си нали като гарчога? Малко, братли, не съм те виждал отдавна, станал си по-висока, ма си малък. Козе, ти си нали скет гарчога? Естествено. Само дето е почищрява. Здравейте, анални войни. Само дето ни почищрява. Точно така. Козе, сега да търсим. Кое търсим? Да, знам. Търсиш. Знаеш какво търсиш? I meet you. От MP22 или О! Дейката има 23 бройки. Дейката се гърми има. 50 стинки, обаче понеже да, 5 човека. I meet you. Да, аз се търся. Тук имаме и хора от Търново. Здравей, брат. Ще се видиш в YouTube после. Претърсих всичко 3 пъти. Ама ще се видиш в моя YouTube канал. Стара е. Смисъл... MP22 или оф. Да. Коце ще стане Ама дълго време. MP22 Няма, сега ще кътнем малко. толкова стара е. Ей, сега след малко почваме локалка. Снимаме. Е, това е нашето малко братле Кирчо, дай Кирчо. Другата ръка, бе. Perfect dub. Няма се почва, брат. Браво. Мощна трейдовица. Ето го 23-я от националното тази година София. Представи се Калян Цецо. Много му е вързало, не знам що те, ама слабо. Да, най-лошия фаркинг плеер на земята. Те са влога. Здрасти малко, братле. Не съм играл YouTube. О. Марко, съм играл Yu-Gi-Oh! Айде, иди ли, бе, брат? Е, братле, защо всички се събират днеска, е? Малко, братле, кажи нещо за влога. Айде, Джанито! На европейското ще ги изчукам. Те са ми любимите. Те вече нямат така сложност, ама... Продават ли са? Не, И защото мога да ги цъкаш с боя смешно. абе, аз си ги... Някой търсиш бинго машина и си? Аз съм винаги бинго. Аз съм... Това момче търси бинго машина. Братле, пак ли ще играеш Руникстън? Не съм на Руника днеска. Ти, кажи какво играеш днеска, за влога. О, не мога, братле, много Мръсен педерас. Братле, според мен ще играеш си самурай и ще падаш на куче. Не, братле, много е спайси. Много е гимик. Загасни някаква карта. Леко гимик е дека. Само това ще. Гимик пъпет ли играеш? Бах ти тапака. Дека умря от преди 10 години. О, братле, много тегаво. Чакай сега ще покажа само така малко текст. О, не. Само малко текст. Слаба ракиас. Слаба ракиас. Така ли, братле? Братле, дека умира на едно нибиро. Знам, по принцип е така. Всеки играе нибиро, брат. Надявам се да няма interruption. Zero interruption и правим... Дека ти умира на всеки един хентра, брат. По принцип това е вярно. Ама молим се за едната игра без interruption. Тази карта е могъща. Така е. Тегава. Я да снимаме тази секси ашка. Стига снима пак ти като такова. Това е за YouTube канала. Дай един даб. Перфект. Куциш се напикая, брат. Добре, аре да те снимаме в кенефа. Като ми кошара, брат. Какво има тук, духове? Не мисля. Кой се е срал? Оги мухата. Чао. Еми, хора, оставихме Калян да се яде. Правим реклама на борда, Джани. Какви секси декове имаме тук? Най-добрата кола, чувал съм, че много печели, обаче много важно е. Нещо чуга, то се лошо го дава в земята на
Много готина подложка имаш. Чувал съм, че Пак опенинг, пак опенинг. Пак опенинг. Да, ще държа тръпка. Да. Чакай. Ама ти снимаш ли? Да. Служи тук да свети хубаво. Я сега. Нищо! Я да видим, Каляне. Ти знаеш, че между другото, абсолютно същите три бяха на моите пакети сложки. Те са нагласени, гадно. О, ти си взел две, от могъщите си. От могъщите, да. Курец. Да си го щипна, може ли? Луна Лайт. Аз вземай това. Аз вземай този. То се готово, трейднахме всичко, брат. И сега тук има ултимейт. Аре, ултимейт извади и отзад го поеми. Курец. Могъща карта. Да, но... Луна Лайт в ужас, не? Дай ми. Аз имам 50 милиона. Подарявам ти всичките, само е тази. Къде е ултимейта? Нямам тук. Няма тук. Значи е в нас. Наско, при тебе ли е ултимейта, момче? Моля? Наско никога не си отваря пакетчетата. Малки братета, отворихте ли нещо? Не, бе, сега ще отваряме брат. Кого отворите? Куми, крака. О, това може да се също. Може да се щипне това. Не. Вече го щипнем. А качко отвори? Айде един силует. Гъс. Може да видя. Не, подарих ги. Нищо. Дай втория. От втория ще извадим голямата. Ще извадим големия хуй. Брейк контрол. Да. Чакай да покажа мацката. Мацката с циците. Стоп, не снимам. Снимай. Три куре. Ето си хубаво арци поне. Ето виж, трето чичи. Това не е чичи. О, кажи. Имаш плейсет? Две ачичи Игнистър, едно Пикари Игнистър, едно Игнистър Айланд. Ингнистър ли ще справим? Не знам, събирам. Айде да пушим се едно. Ай, че ми се пуши на мен. Кой? Кирчо! Това че е фамилията, момче? Панайотов. Ай. Брат, ще бъде да няма. Трябваше да започна влога с какво стана на они войни. Знаеш, кой ще играе после? Кой ще играеш? Ще играе... Тук е отворено. Блайз. С Праймайт и с Финсмит. Защо е Свинсмит? Не. Не става ли прекалено? Миша наскара, не? Мешано. Миша наскара. Работното време на борда. След пушене се връщаме да играем. Защото той вика, че ако да не се разстроим, да играем, добре разбираш. Менталити. Я кажи стратегията на Наско. Да изтегли тръст. Виж какъв съм добър, мисчив. Нещо си, струва 50 стинки, аз ще дам левче, защото съм от богатите. Много секси мат. Аз говорих на него. Ти играеш гаден дек. Аз съм гаден. Дика, дето той играе, Нищо ти не го прави. играеш. Тук се задава яко, брат. Тук се задава нещо яко. Само